Здравейте, приятели! Много се радвам, че отново мога да разговарям с онея мои мили приятели, които се надявам това, което сега изнеса, да достигне сърцето ви, защото има една голяма истина, която се фалшифицира в нашата родина. Истината за богомилите. Кои са те, какво са правили, какво е тяхното значение за нас. За съжаление, тези, които народа нарича богомили и са били учители на народът ни, лечители, това са били хора, които са пренасили Божието Слово от сърце до сърце и с радост са служили на хората. Са били богонемили на една върхушка, която ги е преследвала в името на кръста, в името на Исус Христос, на когото те са служили. Богомили ги е нарекал нашия народ, но съществуващото тогава управляващо духовенство ги е наричало еретици. И все пак, нека кажем защо толкова са се страхували от тях. Защото в Божието Слово е написано, че посредникът между хората и между великия Бог, това е Исус Христос, това не може да бъде човек. И ако човек се опитва да служи и да извлича бизнес от служенето като посредник, това е лъжа. Днес много религиозни системи се крепят на това, че тяхните служители, духовници, свещеници са посредници. Ясно и точно казва Библията, ясно и точно казва апостол Павел, че един е посредникът между хората и великия Бог Исус Христос, нашия Спасител, великия наш изкупител и Бог, който даде живота си за нас и възкръсна, като с това показа, че ние сме спасени и че имаме шанс. Това са искали богомилите да кажат на хората. Второто важно нещо при богомилите е, че те са спазвали Божия закон в неговата чистота. Да нямаш други богове. Да не се покланеш на нищо, което няма стойност в този живот. Нито пари, нито каквото и да е било. Да не си правиш кумири, подобие на нещо, което е на небето, което е на земята, което е във водата, под земята. Да не служиш на никого, освен на Бог. Да не изговаряш на празно името Божие, защото аз, ако се наричам християнин, но не спазвам Божия закон, аз не съм такъв. Християните следват, както богомилите. Христос. Богомилите, това са първите християни по нашите земи. Не изговаряй на празно името Божие. Пази съботния ден, за да го освещаваш. 6 дни да работиш и да вършиш всичките си дела, а на 7-я ден, който е събота, на Господа твоя Бог.Ото е, че днес хората отиват в неделя на църква. Та четвъртата Божия заповед е в същия закон, в който е и не убивай, не кради, не прелюбодействай. Значи, ако аз отивам в неделя на църква, то тогава мога да започна да убивам, да прелюбодействам, да си крада. Не казва това Бог. С това си становище богомилите са навлекли върху себе си омразата на тогавашното духовенство и на много от онези, които са превърнали духовността в бизнес. Днес, заради почитането на четвъртата Божия заповед, богомилите в България ги наричат съботяни. Та Исус е съботянин. Разпети петък. Исус умря на кръста в петък. Свято почива в гроба, а възкръсна в неделя, първия работен ден на седмицата. Богомилите са били съботяни. И все пак, нека да проследим как така богомилите идват в България в едно благословено място. Няма народ, който може да се
гордее с това, че е записан в Библията. В Библията не е писано за Париж. В Библията не е писано за Лондон, за Ню Йорк. Писано е за Солун. Солун е била българска земя. Вижте какво казва в посланието си към солунците апостол Павел. Великият Бог се обръща към народа, който е живял по нашите земи. Винаги се радвайте, непрестанно се молете, за всичко благодарете, защото това е Божията воля за вас в Исуса Христа. Духа не угасвайте, пророчествата не презирайте, всичко изпитвайте, дръжте доброто. Въздържайте се от всяко зло, а сам Бог намира да ви освети напълно и дано да се запазят непокъснати духа, душата и тялото ви без порок до пришествието на нашия Господ Исус Христос. Верен е онзи, който ви призова и ще извърши това. Първо послание към Солунци. Вие виждате голямата благодат на нашия велик Бог. Искам да продължа с това, че Солун е било чест за нашите земи. Солун е било българска територия. От Солун тръгват християните павликяни. Днес, като потвърждение историческо на това, което ви говоря, че богомилите, това са християните, които са били Павлови ученици. Имаме град Павликени, който се намира в Северна България. Град Павликени е на Павловите ученици, които при големите гонения на еретиците се заселват в Павликени. И днес белег на това, че Господ е благословил това място, е просперитета на този град. Дори в момента кметът носи Божия печат. Емануил, кметът на Павликени, благословен от Бога, благословен град от Бога, благословен и жителите му. Емануил значи Бог с нас. Когато Византия напада България, едно от условието на Борис, за да запази властта си и родът си, е било да се справи с еретиците. Освен охрана на северната граница от набезите на тогавашните варвари, било му е възложено да се справи с еретиците. Но хората са нарекли тези еретици чисти християни, богомили. Измъчвани, убивани, изгарени. Те започват да емигрират. През съседната Сърбия, ние ги виждаме патарени, през Италия, Франция, валдензи, хугеноти, бугари. Всички сте чували за петък 13 Вартоломеевата нощ, когато избиват християни, които не са съгласни с управляващата религия и духовенството. Инквизиция. Всички сме свидетели на историческите зверства на инквизицията. Клади, убиване и изгаряне на хора, аутодафе. Всичко това е свързано с кръстоносни походи и мъчения, които са пророкувани в 17 и 18 глава на Откровение. Четете 17 и 18 глава на книгата Откровение на Светата Библия и ще ви се отворят очите относно богомилството и относно истинската вяра, спасителна в Исус Христос. Измъчвани, гонени. Хората започват да търсят изход. Изходът е откритието на Колумб и Америка. Затова много от чистите християни бягат в Америка и протестантизма започва да изгражда една просперираща държава. Химна на Америка е Бог да благослови Америка. Там, където хората са положили в химна си. Благослови от Бог. Всички са благословени и просперират. И днес Америка можем да видим пророчествата за нея в Откровение 12 и 13 глава. Но да се върнем отново в България. Благословенна земя сме ние. Няма народ, който да има две послания писани за неговите земи. Няма народ, който да има благословенни богомили. Бог е благословил изобилно България. Та Спартак е от нашите земи разклатил Римската империя. Та Филипопол, Пловдив, това е столицата на Александър Македонски.
Един от най-мощните завоеватели е неговия син. Бащата създава столицата Филипопол, Пловдив, Филип Македонски, а синът завладява 2/3 от световната територия. Пророкуване в Библията и в книгата Данаил ние можем да видим всичко, което е написано относно Александър Македонски. Благословени сме с технологични открития по нашите земи, където е било благословено християнство, макар и годено. Ние имаме учени, електронния часовник, компютрите. Компютрите са кодираните 10 Божи заповеди. 1-0, пълно празно. Това е принципът на дигиталния свят. 10-те заповеди са там, в компютъра. Лети джанти, ваксини. Да не забравяме, че детският паралич беше овладян от български учен с българско лекарство. Ние имаме уникални учени, благословени от Бога. Уникален, най-добрият танцов състав в България е наш. Да не говорим за хилядите архитекти, певци, учени. Не е случайно, че днес еврокомисар на иновациите и технологиите слагат българка. И благословенна да е Екатерина Захариева, защото славата на Исус Христос е това, което ни донася успех в нашата мила родина. Нашия мил Господ Исус Христос, слава да бъде на Него. И нека да запомним, че едно от най-важните неща, за които богомилите са се борили, това е любовта между хората. Богомилите, тяхните книги са били части от Библията, които те с риск на живота си са приписвали, зашивали са ги в дрехите и са ги разнасяли навсякъде по хората, за да покажат какво е нашия Бог написал до нас, хората, с любов. Искам да ви прочета най-поетичното нещо. Любовта дълго търпи, е милостива, любовта не завижда, любовта не се превъзнася, любовта не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не търси сметка за зло, не се радва на неправда, се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. И Бог да е с вас. Това написва до коринтяните апостол Павел с силата на Святия Дух. Кои са богомилите? Хората, които обичат. Кои са богомилите? Хората, които търпят. Кои са богомилите? Хората, които са умирали, за да донесат Словото на нашия Бог до нас. Нека бъдем като тях. Ако вярваш, че има Бог, докажи го в своя живот. Ако вярваш, че Бог съществува, и благословен да си до века. Амин. Бог да е с вас. Обичам ви. Бог да пази България и да ръководи нашите управници. Всяка власт е от Бога. Каквото посеем, това ще поженем. Ако сме като богомилите с силна вяра, ще имаме силна държава и благословена да е от нашия велик Бог и благословени да сте всички вие, да се грижим за родината, да я обичаме, защото напук на всичко, което ни казват, ние сме една от най-проспериращите нации в целия свят и Бог не е благословил в това и благословен Бог, благодарим му за всичко. Благодаря ви и на вас, че бяхте с мен. Четете си Библиите и нека изобилно да сте благословени със здраве и любов. Амин.